аз съм лудя, докато те живеят масова заблуда. Реалността ни е груба, вместо в група ние се делим. Аз съм от хората, които спим, в ниска творим. Правя го за себе си, не за теб. Не съм тръгнал с рапа още да си вадя лев. България била Кенев. Ми махай се от тука, излизай ми се спря още аз в първата кука. Винаги ме търсят, когато нещо им потрябва, боли да. Един след друг минават и си заминават. Поне пари ми дал път, но не остават. Не че някой ми трябва и сам ще се спра. Когато падна, трябва сам да си подам ръка. Пореден пакет или блистер вадя, от ревността да се избавя, или в алкохол да се давя. Смъртоносни коктейли от всякакви субстанции правя. Други неща съм барял и съм и вадили и съм вадил прегъбели. Никога не спим, замаян съм, залитайки аз вървя. В нощта творя, с по-сегмент си буден седя. Винаги ми новен, където и да съм неудобен. Само когато им потрябвам, съм изгоден. Да си го кажем за синтетиките, където след някой друг ден виждаш стенките. Изпарят се, когато прав тях погледаш с теб сега, бред. Синтезиран кошмар, тежък товар. Бил съм и гарна твар, еуфория, параноя и тревожност. Заради това дъвча, блистерири, бодрил и дязепам по всякаква възможност. Но едно с две острие да знам. Продължавам с бърза походка на пазар по аптеките. Отиваме за кутии 3-4 сампули за мен и кутия прегъбелин. Винаги съм бил такъв, винаги това онова. Но не ме бърка, защото ние то ще те ревеса летим. Време е да се приземим, като наредим няколко рими. В чашата си пим и догоре, айде. Важното е да сме здрави, а пак кой каквото си посее, това ще пожелее. След толкова безкрайни бели нощи и черни дни, времето си лети. Аз по течението се спускам, каквото и да стане, станало. От ще стане никой не знае. Всеки, който не знае, през историята да си трае. Не съди друга, без можеш през историята.